това и единствено да мислиш за следващата доза, как да се поснеш или да опънеш коза. Отначало започваш, пушиш трева, после продължаваш с принцовка в ръка. Не може да се отървеш от мисълта за това. 2-3 метра по черната земя. Не, това не е живот и само пълен идиот би продължил. Спри бе, брато, почти си се убил. И едва ли това е, за което си мечтал, да умреш от наркотика в мръсната гал. Стига, човек, защо не разбираш от тая катория? Бавно ти умираш. Не вярваш ли ти, че тя живота ти измуква и я превръща в една голяма дупка? Не мога да разбера защо започна с това. Няма никакъв изход от тази игра. Сега се опитваш нещо да кажеш или пред някого да се докажеш. Защо го правиш това, бе, човек? По този начин дялкаш сам своя ковчег. Тоя живот е твой, ти сам избираш дали ще живееш или ще умираш. Защо? Въобще не разбирам защо. Ти пак си другиран. Само разбирам, че с принцовка в ръка ти сам си направил своя избор към смъртта. Тази песен е за всички зависими, които избраха пътя към смъртта. Защо, по дяволите? Защо?